Любомир Стойков, специален гост на ревюто на Евгения Живкова. Добър вечер и добре дошли на това интересно събитие. Искаме да ви попитаме, тъй като темата на днешната колекция е минималистичен шик. Вие какво предпочитате? Семплото или малко по-смелото облекло? Сега, ако трябва да бъда откровен, аз съм дългогодишен почитател на минимализма. Това обяснява и начин, по който интерпретирам стила на Джорджо Армани, наричан от мнозина краля на минимализма, както и някои от тенденциите, които се задълбочиха в края на 90-те, новия милениум, и те са свързани тъкмо с тази изчистена линия, или ако се използвам речника на Жак и Кенеди, малкото е много. Това е тънкия момент. Тоест толкова стилно, елегантно, без никаква претрупаност, за да може да изпъкне самия човек. И тъй като очакваме да видим и лек примес с екстравагантност, мислите ли, че това е хубав баланс, който трябва да се вижда по-често по модните подиуми? Семпо, екстравагантно, в един и същи дизайн. Вие използвахте, може би, най-точната дума – баланс. Естетически, културен, дизайнерски, баланс на силуета, баланс на формата. Но разбира се, да не пренебрегваме и дисбаланса. Т.е. тогава, когато умишлено се набляга на контраста, на асиметрията, например, това, което Жени Живкова предлага с новата си колекция, е търсенето на този шик, на тази елегантност, тъкмо с помощта на минимализма, което кореспондира с деловия стил, което кореспондира с все по-растящите възможности пред съвременната жена за нейната реализация, за заемане на ръководни постове, за нейната все по-голяма и по-голяма еманципация. Това Жени Живкова до голяма степен постига както чрез тази наистина изчистена конструкция и функционална, така също и чрез играта с цветовете. На мен много ми харесва тази смелост, цветовото разнообразие, използването на кордонето, което взема ключов момент в целият този микс от тъкани силуети, цветове, обеми. В този смисъл колекцията на Жени Стил поставя ударението върху микса на цветове, на материи, на обеми, на силуети. Така, например, тук забелязваме вълна, тъфта, куприна. От гледна точка вече на самите десени, карето има много привилегировано място. Дължините, те не се колебаят, а категорично са около коляното, т.е. коляно под коляното, но те или иначе в едни много така дозирани симетрии. Казвам накратко, колекцията Минималистичен шик е поредният апел на Жени Живкова към една мода, която благодарение на своята изчистеност дава нови възможности на жената. Нови естетически, нови функционални, нови социални, а защо да ни кажа и чисто човешки, чисто емоционални възможности. И последно, в една единствена дума, как бихте описали жената, облечена в Жени стил? Нека да са две думите. Става ли? Това е прагматична естетика. Перфектно. Благодаря ви много. Желая ви прекрасно изкарване тази вечер. Благодаря. Удоволствието да съм до Евгения Живкова, дизайнерът зад модна къща Жени Стил. Добър вечер! Как се чувствате минути преди вашето ревю? Добър вечер! Чувствам се леко притеснена, тъй като след броени минути започва ревюто. Кипи трескава подготовка в момента.
Вашата колекция е посветена на минималистичния шик. Искаме да ви попитаме, тъй като всички сме запознати с правилото по-малкото е повече. Какво точно ви подтикна да наблегнете именно на него за есенно-зимната ви линия? Може би така малко бях повлияна от дипломната работа на моята голяма дъщеря, малка дъщеря, извинявайте, Андрея, която направи една интересна разработка на тема за минимализма и повлияна от тези идеи реших да разработя такава колекция за есенно-зимния сезон. Действително, облеклата са доста изчистени, но въпреки всичко са шик, защото има някои елементи, които са малко по-шикозни. Цветовете, част от тях са малко по-пъстри, по-ярки и затова смятам, че наистина така по-малкото е повече, но наистина има и малко шик. Това е страхотно, защото мислим, че има именно баланс в този стил, който ще представите. А какво послание искате да изпращат вашите дизайни? Бих искала посланията да бъдат към амбициозните, силните жени, които се борят в живота, да бъдат така горди със себе си и да носят красиви облекла, които да им седят добре. Сега именно такива облекла ще видим в подиума. Нямаме търпение да гледаме вашето ревю и ви желаем успех. Благодаря. Тук съм с талантливата Аксел Харди, която е на ревюто на Евгения Живкова, за да я подкрепи като колега дизайнер. Добър вечер, добре дошли. Исках да ви попитам какво мислите за темата на ревюто, минималистичен шик. Вие залагате ли на по-семплите облекла или предпочитате нещо по-екстравагантно? Аз работя в друга посока по отношение на модата и дизайна, но също съм привърженик на минималистичния шик. Харесват ми изчистени идеи, даже и в моите колекции има линия, които са изчистени, но от плетиво. Аз много харесвам Евгения Живкова, защото тя има постоянство и вече толкова години да бъдеш винаги актуален и интересен. Никак не е лесно всеки моден сезон да представяш колекции, значи аз се разбирам като дизайнер какви огромни усилия и работа и струват и изключително уважавам дизайнери от такъв ранг, които са постоянни и постоянно има с какво да изненадат своите почитатели. Слушах интервюто, което тя даде наскоро и че тази година ще има модели в този минималистичен шик и идвам така с много голям интерес да видя каква ще бъде колекцията и да я подкрепя. А бихте ли казали за нашите зрители, тъй като темата на днешното ревю е базирана на неписаното модно правило, че по-малкото е повече. Кой е вашия златен моден закон? Моя златен моден закон е всяка дама да открие себе си без значение в коя линия и в кой стил е. И да бъдат винаги, да има за тях някакво предложение. Съгласна съм напълно с вас. Всеки трябва да не изневерява на собствения си вкус. Благодаря ви много и се надявам да се насладите до края на тази вечер. Благодаря ви много и аз за това интервю.